Експресен влак с близо 200 пътници делерира в германската провинция Сарланд, след като се удари в камък, предаде ДПА. Машинистът е получил охлузвания, но няма други ранени, съобщи говорител на полицията. Пътниците са били прехвърлени на друг влак. Причината за инцидента – камък с диаметър около 1 метър се е свлякал заедно с пръсти от ломки от склон в близост до релсите. Хората във влака са имали късмет, тъй като той е делерирал надясно, където има друг коловоз, а не вляво, където е склонът, посочи говорителят на полицията. Влакът е пътувал към Франкфурт.